Исках да направим една баница заедно. Обаче ако няма продукти, не знам как ще направим. Трябва да вземе сирене Няма как, и кори. нямам колата, нямам как. Да. Крис, кажи, мам. Маме, исках справа да направя баница заедно, за да ме научи как да правя баница, обаче Добре. май трябва да дойда до тебе да взема колата и да ходя да купа продукти. Добре, аз след час, ако се освобода, мога да дойда да ви донеса кори и да се върна обратно. Да? Ще се измъкна за половин час и ще се върна. Добре. Добре, айде, мам. Айде, мама. Ние от чужбина искаме България да стане като останалите европейски държави, за да може да се приберем и да може нашите родители да живеят старините си подобаващо. Дори Тотинчева казва: искам да живея в държава, в която няма корупция, няма бедност и има закони. Държава, в която българските деца да живеят спокойно, сигурно и да имат бъдещето. Казват, ако нещо не харесва, пак ще излезем. Това е идеално, само че първо дайте глас. Защото има ситуации, в Си от сърце. Чао. Значи, понеже ти е последен ден днеска, исках да ме научиш да направим баница и като я направиме, аз ще закусвам с тебе баницата. Закусвай сега, що аз съм извадила колко, Не, ще изчакам. разсипала съм го и има за всички. Изкусай това, има още 3. Ами не за това ми е десерт. Искам да имам да закусвам баницата. Това ще направим заедно баницата и после ще имаме. Ти решаваш. Виждаш, това е много. То трая и накрая тръгна. Това е малка кафява лъжичка за кафе. Най-малка. Така, сега се разбърка. Това ще се прави с сода. Вътре, за да не е гледава баницата, да е пухкава. Ето, една буца сирене, натрушава се. Затова го обичам българското сирене, що може да го направиш така, докато това кипърското взимахме, не може да се чупи така, падат едни големи парчета. За баницата трябва да е така. Аз изпигам с дясната ръка, че палеца, изкарва нов. Ма се прави неинтересен. Какво се ослушва, това много ми по-зря. Голяма буца е смачка. Да няма големи, просто да има навсякъде сиренце. Да, сега изсипи, моля, киселото мляко. Около 3 лъжици безалкохолно. 3 лъжици безалкохолно. Давай сега. Айде още 2. А да ще се слага безалкохолно? Да шупне баницата. Да не се сглетява. Максимум 2 лъжици олио. Ама аз така на око си го сипвам. Даже е много 2. Ето толкова. Намазваш тавата, дъното с масло. Всичко сме сложили. Сирене, олио, безалкохолно, сода. Всичко е вътре. А ти тази рецепта променяла ли си с годините или? Не. Окей. Не. А кой те учи първа тебе да правиш баница? Гледала съм майка какво прави, баба Виктория. Така, това е достатъчно. И сега почваш. Голямата лъжица, краищата.
Гледате, има равномерно, горе-долу, навсякъде. Така. Аз не слагам олио, слагам масло. И баницата става мозък. Ти си опитал да я видял си. Само тази нощ искам да съм с тебе. Само тази нощ искам да те гледам. После замини в своята родина и не ми пиши, като съм преминал. Ще те помнят моите очи. На средата. И продължаваш. Само тази нощ искам да сме двама. Повдигаш Само тази А, нощ това най-лесно. искам да се радвам. и бързо пренасяш. Не забрави ти, че съм те И обичал. краищата да не са празни слънчета. Те и песента. Тази нощ Оп, готово. Браво. Слагаш къде ти е удобно. и не спомняй си стага. Без Да се разпределят. Ти отлетя с песента. Твоята майка те е учила на тази рецепта или ти сама си видяла? Гледала съм от нея, ама те с олио сме работили и с мас. Защото маста е домашна. Прави сме по 200-250 кг прасе и си стопяваме мас. Ние с това сме здрави, защото не сме яли химия. Но тази нощ, Всека неделя баница. Всека неделя. Да, Защо точно неделя? през седмицата се работи. Само неделя. Хващай, да тази нощ, отива на парзалка. аз няма да забравя. Учили са ни да точиме тесто, точиме и печеме на печка. Не са някакви баници. Кокошки сме имали двора пълен с кокошки. Печена кокошка или супа и яхания, 2 яденета, никога не едно. И баницата трето. Ракият са си пекли нашите. Не са купували по кръчмите. Вино е правено. Биеш, бучкаш, да останеш без ръце. Но всичко сме си яли домашно, не сме купували. Всичко сме си произвеждали. Царевица, тикви, пипер, лук, домати, краставици, цвекло. Всичко в градината имаше. Не е трудно да се прави баница. Само е важно съставките да ги знаеш, а ти ги знаеш вече. И не спомняй си стага, като лист отронен. Само тази нощ, само тази нощ. Така, сега отгоре слагаме пак масълце. Тук отгоре. Нищо, че има тук. Така, мисля, че е добре, а? Да, и аз мисля. Стана ми годно вече. Как нема да е? Имаше една жена в завода ни, в Итингите, като работех. Тя е от, мисля, че от Санданс и Гоцеделчев натам. Винаги първо си изяждаше десерта и тогава яде основното. Не знам защо. Мъжа й беше най-големия волейболист от Монтана, Мишо. Айде, майка, да станеш вкусна и хубаво да се опечеш. Чули? Стане, Мишо. Чиста съм. Измила съм се, отсушила съм се. Ма аз не знам какво завъртех. И то се щупи. Това е една стара история
която се повтаря с векове. За нея трябва само хора, море и брегове. За нея трябва много, много обич и много вяра в лунните пътеки, за да се върнем при своя фар отново, където мъката на чакащите свети. Красавицата може да я видиш. Да? Аз ще запомня брега Да, добре изглежда. и вълните до Кея. Как ти ми махна с ръка. О, да. Защото ти си я правил. Ще ти си ме учила. Важно е ученика да възприема. Що си възприяваш? Каква е красива? Час на моряшкото сбого. И айде вънка. Да? Готова е? Много от печката зависи. Най-много от печката зависи. Но 30 минути е нормално за една баница. Но това отгоре ли трябваше да бъде? И аз палеца не усещам нищо. Тая топлина сега е много горещо. Сега като отвориме, ще ни бафне муцуните. Горещина. Чакаме колко 1-2 минути. Аз или ти? Ти. Добре, бабо. Че детето гладно. Бягаш на страна. Виж колко много такова излиза. Да. И аз в случая отварям този прозорец. И я вадим. Вау. Нема шанс. Това е защото ти си помагал. Добре, момченце. На баба слънчицата. Най-после направихме баница, Дани. Хубаво е всичко да знаеш. Може да не ти се налага, но да го знаеш. Ай, като не ти се еде манджа, 2 дена си едеш баница. Като Пагутов. С кисело мляко обаче. Става супер. Моя любов. Много добре се получило. Много хубав цвят има. Щом отстрани е така, значи се опекла. Сложиш отгоре една кърпа, която си е само за къде си триеш краката. Вечна любов. Чакате! Ма мирише на баница паркинга, бе. Хайде! Баница! Да, това ти минава. Лей, каква звучна. Си! Мога да се облекла като някакво помакиня. Знаеш къде ми трябва? Съждай. Чека, ти имаш 100. И ти имаш 100. Айде. Си го направя, ако си го едеш ти. Захар трябва, захар. Вядайте на вкусната баничка, направена от Кристиян. Направо си седеш пръстите. Хората са. Кои хора лъжиш? Нека да гледат. Това моите деца ще ги гледат тези видеа. Да? Това прабаба ви е показвала на баща ви как се прави баница. Актьорство. Няма да намерите такава баба. Моя страна. Моя любов. Моя България. Моя тъга. Моя
се ослушвай. Наяш се като попско дете на задушница. И се чудиш, що ти е добре. С свините става супер. Това е свино. А ти искаш средните ли, мама? Тя утре като я завиеш, мама, може да стане мека. Да, цялата ще. А, да, не. Яко изтрибено отвътре и да чека втора серия. Не остана нищо. Това срамежливо парче ли остана? Е срамежливо. Добре, слънчица. Много се радвам, че видях как и че можеш да си направиш, когато ти се доеде. Където и да си, корите да са тънки, да не са дебели, защото дебелото остава тестено. Аз избегвам. Нещо да ти върнем да гледаш. Филм. Кой филм искаш? Ако отиш назад, още вие си крекате цял ден двамата. Ние си подхождаме. Ще бием изперашките. То много пе днес.